нашата репортерка Гери има директно включване с първите резултати на социологическите агенции, които работят по методите на връчуването. В момента тя се намира в третото измерение. Да видим дали имаме връзка. Гери. Гери, здравей! Чуваме ли се? Да, чуваме се прекрасно. В ръцете си държа първите проучвания за изборите, проведени от няколко агенции. Първите са на Gallup International и са проведени по метода на хвърлянето на боб. Крайните резултати от изследването показват 40 бобени зърна за ГЕРБ, 39 бобени зърна за БСП и 21 бобени зърна за други. Хвърлените зърна бяха едва 100, тъй като нацията обяви подобни методи като кощунство и пожела да изяде остатъка от пакета боб, който представляваше представителната извадка. Следващата агенция, провела електорално изследване, е совата Хари. Това е една много специална сова, която умее да предсказва бъдещето, като тегли картончета с имената на печелившите партии. Първите три картончета, изтеглени от совата, са тези с абревиатурите на ДПС, БСП и ГЕРБ. А картончето с РЗС бе случайно погълнато от совата, така че не може да бъде зачетено като валиден резултат. Независими врачуващи социолози пожелаха косми от партийните лидери, за да могат да се позоват на резултатите си от биополето им. И последните резултати са на агенция MPMNE, която практикува метода на леене на асфалт в дупка. Резултатите показват, че дупката на БСП е поела 45 кг асфалт, тази на ГЕРБ 40, на ДПС 10 и 5 кг за ДСБ. Подобно проучване с кристална топка пък показа, че всички подобни методи са в сферата на шегата. Благодарим ти, Гери, за това включване. И аз ви благодаря. Да.